Здравейте, добре дошли в храма. Беро Елевски. Първо дерби за сезона. Беройските фенове са напълнили трибуните. Дошла е агитка от София. Разбира се и от телата около Стара Загора, както винаги. Чувате феновете викат. Страхотна атмосфера днес на стадион Берое. След малко ще видим и двата състава. Мартин Райнов, виждам, че е титуляр, бившият играч на Берое. Надявам се да си го получи днес. Спирингс. Удар на Спирингс. Ето ви първи удар в матча. Душан Периншуви. Подаване към Октавио. Удар на Октавио! Встрани! Прецим към Буров. Към Буров. Охене! Удар на Охене! Встрани! Иван Горанов. Центриране! Града! Рубърта! 1-0 за Левски. 32-а минута. Сините откриват резултата на стадион Берое. Нула на един за Левски, радват се сините. Иван Горанов центра, Фуртадо тук го побутна леко градата и топката след това се върна при Робърта, който не беше охраняван и резултатът е открит. 1-0 за Левски. Нищо не е свършил, само че. Измъква се към Буров. Центра е към Буров. Какъв пропуск на Октавио. Можеше и по-добре да стреля токата. Камбурово, фари, стига бе човек, това е фаул. Охене. Конте. Удар, гана! Октавио! Спасяване на Георгиев! Функио! Октавио! Какво спасяване на Георгиев? Какви навести само на бивше вратар на Славия? Конте! Пропуск! Октавио. Функио. Октавио! Удар! Октавио още на града! Октавио, това трябва да е дуспа, стига бе! Какво правите бе? От него толкова те върхива Конте към Буров. Ще отбележи ли? Гол! Резултатът е изравнен, Мартин Камбуров. Най-накрая. Беро изравнява на Левски, Мартин Камбуров. 89-та минута. Ето го гол, майстора. Какво направиха тук? Ибрахим Конте от топката. Подаде към Камбуров. И той с удар най-накрая премина през този Георгиев. Просто това момче се спука да спасява. Фуртадо ще пусне ли следната атака? Не! Защо следната не пуска последна атака? Стига бе! Да видим статистиката. Погледайте, просто ги убихме. Убихме ги. Купчев се гледа работа с този дефанзивен футболар и стига. Бесен съм, просто не може да си вкараме положението, 12 удара стига. Тоя техния вратар се спука да спасява. Изтървани 3 точки просто. Царско село Ботевратца 1-0, Черноморе, ЦСКА 1-0, Септемврията 3-0, Витоша, Дунав 4-0. Витоша продължава с победите, Локо Пловдив, Арда 1-1, Локомотив София, Славия 1-3. Литекс
Ботев 1 на 3, Монтана Лудогорец 0 на 1 и Пирин ЦСКА 0 на 1. ЦСКА не минаха, не минаха, с една точка са зад нас, но изтърваме лидерите, просто това е. Заради тази смешна загуба от тия смешници деца на второто място, айде стига бе човек. Това е... Просто от нямам думи. Добре дошли на стадиона в Вовчо Купел. Славия срещу Берое в пореден матч от българското първенство. Отново няма много посещаемост на този матч, но нашата агитка си е дошла да подкрепят отбора, тъй като играем по един много хубав начин. Както видяхме, Левски играе по един много грозен начин. Видяхме го в миналия матч, просто аз не искам да говоря за това. Зорен си пожене си на върха на такта и какво ще стане. Так, Минчев. Исипович, шанс за Берое, 1 на 0 и го Зорен Исипович, както винаги си бележи. Просто това момче прави прекрасен сезон. Ето виждате, две докосвания и с по-слабия му десен крак успя да вкара топката в вратата. Браво, браво на Исипович. Зорен Сипович, подаване към Пиер Функю. Пиер Функю сам срещу вратаря Стергиакис. Шанс за Берое 2 на 0. Ето че Берое може би си спечели мача. Пиер Функю с, мисля, че първи гол за сезона. Браво, браво на Пиер Функю. Виждате, Зорен Сипович с асистенция. Освен гола си добави асистенция към сметката за този матч. Виждате, Пиер Функю след това нямаше как да обърка от такава близост. Стергиакис нямаше шанс да спаси и резултат вече е 2 на 0 за Берое. Чунчуков. Удар на Чунчуков! Каква грешка на Перниши, 1 на 2. Славия връща един гол. Надявам се да не е ключово това в матча, да не е ключов момент. Защото Перниши рядко греши при такива неща. Днес на един страхотен вратар е Душан Перниш тук. Ядосна се и Мезак, просто дано тази такава грешка не се случва повече и да си печели мача. Туф. Шанс за Славия сега, центрирана Бенгюзов, града. Чунчуков удари горната града, тук Берое за малко да допуснат изравняване. Близо бяха до това Славия. Камбуров от движение удар. Спасяване на Стергиакис. Много добро спасяване на гръцкия вратар. Последен шанс в мача. Беше скучно второ по време определено. Октавио сега центрира. Не стана това центриране. Това ще бъде всичко от този матч. Ето. Край на матча, Берое печели срещу Славия с 1 на 2, след като може би матч се изигра само в едно полувреме. Славия нищо не играха второто, освен че удариха една града и ние пък, ние, ето удар само беше малко по-опасен. Зоран Сипович играш на матча, браво на Сипович, който показва, че има много класа в него. Левски бият Царско село 4 на 1, но според мен ако ги бяхме били просто край с тях, победа 10 мача нямаше да видят, но с този грозен футбол, който играят, Царско село лесно ще ги бият. Ботев Враца Черноморе 0 на 1, ЦСКА Септември 0 на 2, Етър Витоша 1 на 3, Дунав Локо Пловдив 0 на 1 на 1, Арда Пирин 2 на 2, Ботев Пловдив Локо София 3 на 0, Разград Литекс 5 на 2 и ЦСКА Монтана 2 на 2, ЦСКА отново падат позиции, 7-о място вече за тях, Царско село са 6-ти
И ние се намираме на петото място вече. 6 точки зад онези сините. Ето, последните места, те както винаги, те са ни същи. Ай, не виждам Пирен да излезе от тази дупка, която се намират. Дай да видим и голмайсторите. Ето ги голмайсторите. На първо място е Мартин Камбуров с 7 гола. След го Минчев и Преслав Ерданов също с 7. Зорин Осипович е с 5 гола. Страхотна форма за Осипович. Почна да не изтърва вече и си ги вкарва както си иска. Да видим и асистенциите. Там е интересно, не съм ги гледал. Тиаме с 7 асистенции, първи Ибрахима Конте с 4, Минчев с 3, Пиер Функио с 3, някой друг наш играч, Цветков с 2 и Юсипович с 2. Браво! Браво на момчета! А сега е време и за матч с Краснодар. И днес специално ще има четвърти матч, а именно дербито срещу Ботев Пловдив, дами и господа. Ще бъде много интересен матч. Не е за изпускане определено, а преди него решаващ сблъсък за второто място. Вече е решаващ, наистина, защото ако загубим, шансовете ни се изпаряват. Нека да видим как ще се представим срещу руския тим. Добре дошли, дами и господа, на Краснодар Арена. Краснодар срещу БРО е в решаващ матч за второто място и по-скоро за оставането на БРО е в този европейски турнир. Разбира се, нашите фенове се чуват най-много. Излиза Мартин Камбуров като капитан на отбора днес. Направил съм някои промени, след малко ще видите и става също с който излизаме. По-скоро тактически съм променил нещата. Състава за Краснодар: Синици на вратара, Мирес, Мартинович, Чолюсън, Петров, Виена, Газински, Кабея, Клеесон, Берг и Ари в атака. За БРО е ето петима защитника: Крум Стоянов, Георги Ангелов, Мезаки, Генев, Фуртадо в защита, Беледже, Контео, Хенехалата линия, Мартин Камбуров и Октавио нападатели. Получи предложение Камбуров и Октавио да играят двамата на върха на атаката и ето че ще го изпробвам това нещо, дано да се окаже като един златен ход и да победим Краснодар днес. Центриране! Това беше много опасно. Ибрахима Конте сам срещу вратаря! Конте 1-0! Беро открива резултата! Герой Ибрахима Конте! Браво! Браво на Ибрахима Конте! Страхотно попадение във вратата! Мислех си, че ще изтърва. Браво! Отидоха на камерата Контео Хене, Меледже, Октавио и Мартин Камбуров. Ето виждате подаването на Октавио. Октавио асистира на Ибрахима Конте. Браво! Беро открива резултата в Русия. Измъкна се Ибрахима Конте, виждате. И оставаше му само да насочи топката във вратата. Ето виждате по какъв начин я вкарава в ъгъла. 1-0. Вилена, Берг, шанс за Краснодар. 1-1. Берг изравнява резултата много бързо след нашия гол. Радва се Берг. Трудно ще е до края на матча. Трябваше да запазим този аванс поне по времето. Но за радост на домакинските фенове, Берг връща Краснодар в матча. Ето виждате как се обърна, нямаше как Мезак да го спре. И би толкова вратата на Душан Перниш 1-1. Удар, спасяваме на Перниш, браво! Октавио! Удар на Октавио! Синици са меса. О, какво направи Виктор Генев? Каква грешка, само че за БРО е Берг! Удар на Берг! 2-1 за Краснодар. И
И Краснодар обръща резултата. Много лошо за Берое. Виждате каква грешка тук. Виктор Генев те беше се ориентирал много добре. Мезак веднага му подаде, само че и той обърка. След това толкова пана в Берг, който стана нашия кошмар. 2 на 1. Камбуров. Изтърва топката, Камбуров носи върна Юсипович! Изпуска, какъв шанс с върна Юсипович! Теди Мезак чисти аут. Ще има за Беро и край на матча. Беро отпада от турнира за Лига Европа. Въпреки това феновете продължават да подкрепят любимия си отбор. Ето виждате Октавио. Разочарование в очите на беройските играчи, но няма как да иначе наистина. Не заслужаваха да паднат, смажва по статистиката, просто нелепи голове влязоха в вратата на Берое. И това е за нашите приключения в Лига Европа. Да видим другите резултати, как са другите отбори българските. Фамиликал са паднали от Трабзонспор. Така, ЦСКА Москва са били черно уред 2 на 0. Севиля са били 3 на 1 на Пловдив и Ботев са паднали от Зенит 1 на 0. Като цяло аз с едно и също гледам постоянно. Те нашите се падат от всички. Е, виждате, черно море, няма точка. Ботев няма точка, ние имаме 3 точки поне. Локто и те няма точка, топ. Поне ние спечелихме 3 точки, не вземем победа, но... И сега допълнителния матч, който съм обещал, именно срещу Ботев Пловдив. Добре дошли на стадион Берое, уважаеми зрители. Време е за битката за Тракия. Берое срещу Ботев Пловдив. Матч, който всички в Стара Загора очакват с невероятен интерес. Излизат двата тима, Ботев с третия си екип, мисля, че Лъчезар Балтанов, разбира се, капитан за Ботев, Мартин Камбуров, капитан за Берое. Днес се надявам най-накрая да спечелим в дерби, защото срещу Левски не го направихме, но днес трябва да го направим. А и след загубата от Краснодар, нашите играчи са много надъхани, а и това е дерби. Винаги си надъхан, когато става въпрос за такъв матч, битката за Тракия, разбира се. Да видим и стартовите състави на двата отбора. За Берое на вратата Душан Пенич, защита Туба, Генев, Ангел, Фуртадо. Халатерлин, Александър Цветков, Карлос Ухене, Иван Минчев, Пиер Функи, Зоран Юсипович и Камбуров като трима нападатели. Време е матча да започне, но преди това за Ботев, Ян Георгиев, Бандаловски, Ничев, Терзиев, Пиргов, Джонатан, Шопов, Бурбанов, Балтанов, Тонев и Вутов. Нападатели Тодор Неделев днес е резерва за Ботев Пловдив. Дали това няма да им изиграе лошо, сега ще разберем в следващите минути. Нека матча да започне сега. Подава към Камбуров, Камбуров, шанс за Берое, Мартин Камбуров, 1 на 0 за Ботев, за Берое. Разбира се, че за Берое. Мартин Камбуров, както винаги, кой е друг, ако не Мартин Камбуров, ще отбележи на Ботев Пловдив, дами и господа. Любимия му отбор след, разбира се, онези от София. В синьо, които са. Ето виждате, подаване, Мартин Камбуров измъкне се от 18 номер, удар на Камбуров. И гол! Перо открива резултата! Бори Ангелов, Камбуров, подаване към Пиер Функио, шанс за Функио, но отвои резултата! Гол! 2 на 0 за Берое, Пиер Функио! Отива се рада при феновете! Какъв мач за Берое! Мартин Камбуров, подаването за Пиер Функио, сам беше Пиер Функио удар и 2 на 0 за Берое. Охене центра. Октавио с гола! Спасява Ян Георгиев. Карлос Охене. Камбуров. Няма засада. Охене! Греда!
Центриране, Юсипович с гола! Спасяване на Георгиев. Подаване. О! Това е първи удар на Ботев, мисля, че. Цеята. Изчиста топката напред Пиер Функио и край на матча. Беро е печели с 2 на 0 срещу Ботев Пловдив. Беро е печели в битката на Тракия. Тракия е наша, дами и господа. 6 на 1 удара, просто Ботев нямаха шанс в този матч. Страхотно, страхотна игра от Беройци. Да видим дали са сбъркали Левски, панали са от Черноморе 3 на 0. Браво бе, Варна. Браво, Варна. Царско село Славия 2 на 2, Септември, Ботев Враца 3 на 1, Витоша ЦСКА 2 на 0, Локо Пловдив Етър 1 на 0, Арда Дунав 4 на 2, Локо София Лудогорец 3 на 5, Фуста Лудогорец май пак биха 3 на 5 милия кръг. Монтана мисля, че беше Литек ЦСКА 0 на 1 и Пирин Монтана 1 на 1. Да видим какво сряхне то 5-то място на 3 точки от Левски. Ако ги бяхме били, просто щеше да им се стъжи живота. Черноморе са втори, Витоша трети. Странна работа. Определено. Но набираме, отново набираме инерция и ще се борим за челните позиции. Както бяхме 10-ти преди няколко дни. Да видим следващия епизод, Разград матч. Интересно ще бъде и там как ще се представим срещу най-добрия отбор до момента в първенството от 7 години насам. След това и ЦСКА. Още едно дерби. Още едно дерби. А сега да направим някои бъдещи трансфери. Правихме две оферти за Ради Апостолов и Джунейт Али. Играчи, които Берое привлякоха вече и ще се опитам да направя така, че това е реален трансфер. Те вече са в Берое, но от следващия сезон ще играят за нашия отбор. Така че аз ще направя същото, нали, ще ги купя в Берое и и двамата от са от Нефтохимик, така че да, надявам се да приемат офертите, които съм предложил, може да ги видите тук. И като цяло това ще бъде всичко този епизод. Следващия матч чакат отгоре ЦСКА и Фамиликао, само че срещу Фамиликао и не мисля да играят, тъй като няма смисъл, и Монтана. Затова срещу Монтана ще играем и така. Това ще са мачовете Лудогорец, ЦСКА и Монтана. Фамиликао ще го скипнем и ще видим колко е свършил. Така че това е всичко за епизода. Надявам се да ви е харесал. Пишете коментари, предложения за някакви трансфери, тъй като януарския трансферен прозорец идва скоро, след един месец. Аз не мисля да правя никакви трансфери, но вие ако имате някакви предложения, ще ги разгледам. Също така в описанието е Инстаграма, Берое. Може да последвате. И това е като цяло от епизода. Чао и до следващия път.